Да, какой-то казай. Той не сказал на какво ще играем, на какво ще играем. Бохан, защото там световно. Сърваве. И Фейли, ако мислиш, че пак ще такова... Добре. Влакче, обичам те. И ще умра. Обичам лага. Но ма кефи. И не знам защо ми лаги. Не знам на вас, сигурно то ви лаги на бо. Сигурно. Слизам малко. Скоро. Да. И да, ще спечели, няма да спечели. На детето са. Ради ли сигурното сега ще ме бие и винаги да ще врете от него. На кой ще... Добре. Много е як. Един мой приятел ще прави майсто по-як сервер с 60 лапа. Много 2 години ми вика, че са отнели, ама ако когато свърши, ще пратя майкото. И Денис Мачо го бита. Добре, али двамата заедно. Да паси до мене. Готово ли? Седни си го като... Бихме ли го? Това ли прости? Ей! На! Другия път аз може да снимам на самостоятелна игра. Мам! Денис! Убиха ме. Аз го убих, а някой от тебе убих. Не ми брат. Бака бър, бака. Синишки. Бака. Да, знам. Фери ми звънеше и както винаги няма да ме вдигна, не знам защо. Аз съм на колата ни неща ку... Кой? Кака ми има утре.
Аз идвам, че. Да ти кажа ли Перемко, казваше? Че, ли го този ден скача. Какво ме е? Количка! Али нама, аз нямам блоквант. Так. Иди, какво писали в сервера? Да, майка ми да ме извини, но искам да кажа какво са написали на табелките. После ще ви покажа. Абе да гледат, да се научат. Ами, като стана добре са. Да, 18. Побързо. Видеоклипа скоро сигурно ще свърши. Всъщност колко минути снимаме? Да. Твоя клип, като свърши, може да се. Сигурно видите там, където пише Бандикам. О, махайте се цигани, мое! О, яко! Започва да върси. Пише. Да, бе, аз съм ще ви кажа. Звук от детските, това е брат ми. Моля да го извините. И чакай какво съм. Да, аз съм пещ. И някой ще ме убие и ме убиха веднага. Крал е, бати. Пич, ти не си човек. Дой, човек. Ей, знаеш колко диаманти намираме? Първо един умира, първо Денис 30 пъти на ден умира, после 2 милиона диаманта, после пак същото, после се нервира, после ми писва. Да намира този диаманти. Абе, да пръст! Иска пръст! Само 3 диаманта и умрях и пак те намерих диаманти. С мачето искаха да ме убият. Една шугана ми направят, ама аз не се фанах. Брато! И... Да, брато. Не ти ли кефила, брато? Що, брато? Аз си... Да отварям често и че не става. Не знам защо. Мисля, че ще намеря год. Факи... О, здрасти, братле. Къде отиде, бе? Къде си го сетнал като хом тук, бе? Пута.